Къща в Казанлък пострада сериозно, след като мълния падна на покрива и го опожари. Инцидентът е станал в 2 часа и 20 минути на 2 юни, на рождения ден на собственика на жилището. За щастие, семейството не е пострадало. През 1957 година мълния е паднала в двора на съседната къща. Страхотна светкавица падна, къщата се разтреси, тока угасна и станахме с госпожата да видим какво става. Тръгнахме нагоре по стълбище, защото бяхме в приземния етаж и видяхме, че гори покрива. Моментално бяха дошли полицията с бърза помощ, изведаха на навън. Семейството ще бъде настанено в общинско жилище, докато къщата им бъде възстановена. Кауза, за която са се обединили общината и местни фирми. Откликнаха строителните фирми на Казанлък. Те бяха рано сутринта тук. Специалистите описаха всички възможности за възстановяване. В момента търсят най-доброто решение като проект за възстановяване. Хипермаркетите, строителните на територията на Казанлък ще дадат самите строителни материали, така че от едните труда, от другите материалите, с наша подкрепа по общи работници, почистване. Министърът на вътрешните работи Младен Маринов и директорът на главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението, главен комисар Николай Николов, посетиха Казанлък и разговаряха с пострадалите собственици. Хубавото, че много хора са откликнали с помощ, без никой да ги кара, без да са длъжни. Това е хубаво, че има така знак в обществото, че все пак традиционното за българина съпричастност към проблемите на другите се възражда и с общи усилия мисля, че хората ще им бъде помогнато да си направят покрив на къщата. Пострадалото семейство, което остана без дом, благодари на всички за безценната помощ и подкрепа, която незабавно са получили от общината и от местни фирми.